Здравейте, намираме се в Комуна 13 или Комуна 13, добре познатата в Меделин. 30-40 години са изминали, когато е била един от най-опасните квартали в целия свят, не само в Колумбия. Ето как изглежда. В момента, както виждате, е едно от най-туристическите места в Колумбия. Всъщност през 2002 година тук е имало много така сериозна операция, интервенция на военните и е имало 4 дена престрелки. Сериозни престрелки с много ранени, много загинали. И общо взето това е годината, в която така може да се каже, че Меделин се е поосвободил от тези престъпни банди. Ето там, не знам дали се вижда, където липсват дървета. Това е един от най-големите масови гробове в цяла Южна Америка. Има над 6000 човека, доколкото разбрахме, погребани там. Така наречените guerillas са използвали покривите на сградите, за да бягат, когато са били атакувани, тъй като виждате как покривите са свързани. Ето виждате, хората си снимат, камери, GoPro-та, дронове, изобщо няма никакви проблеми. Сега отиваме до музея на бирата, местна бира, която произвежда тук. Така че да видим колко е качествена. So this is the museum of coffee. This is a family business. Okay, we have these beers. For example, this one is a blonde one. It's the softest one of all of them, and it has well, it's made it with the seed of the cilantro. Cilantro, coriandrče. Yo tengo miedo de cilantro. This one is a red one. Okay, is also made with the seed of the cilantro, but this one has fruit and nuts. Beautiful. Y ambos están ligeras, ¿sí? Yes. This one is in memorial to the 20th anniversary of Orient Operation, the past year in October. And this in memorial to it is called Orión Nunca Más, Orión Nevermore. It's made it with rosemary and black pepper. Wow. This is an APA. This one is this is sweet. This is good actually, and is made it with banana and orange notes. Wow. Banana and orange. Yes, this is my favorite one of all of them. This is a black one, and it's made it with chocolate and coffee. This is my favorite one by the way. Okay. And this one is the strongest one of all of them. It has 10% of alcohol. All of these ones is in 15,000 pesos. 15. Yes, this one is in 20,000 pesos. Okay? I would love to try the strongest one. Най-силната бира от местното производство в Меделин. 10%. Cheers. Има ли някакъв по-особен вкус? Ами има, да, но не знам как да го опиша. Добре, смисъл... ще трябва да опитам така. После вкуса е доста така силен и плътен и приятен. А това тъмна или светла се води? Роха, ага, червена бира, добре. Значи в момента сме в рая на кафето. Да видим. О, това ще е нещо много специално. Щом трябва да седне, представете си колко е силно кафето. So it is without sugar and milk. You're going to see that it doesn't need sugar or milk. A good coffee doesn't need sugar, a bad one doesn't deserve it. Muchas gracias. Mucho gusto. Bueno, bienvenidos al Museo del Café Chipao. En este lugar lo que hacemos no es verdad, no es real, no conozco ni más. Acá lo que queremos implementar es la cultura cafetera. Antes yo les voy a contar un poco acerca de nuestra marca y finalmente vamos a probar una deliciosa taza de café 100% artesanal y preparada al instante. Mientras está el agua yo les voy a contar un poco acerca de los procesos por los cuales pasa nuestro café. El café que están a punto de probar es la bolsa blanca, se llama café del filo, porque ella tiende a tener una miel natural que se llama mucílago. Se le hace una fermentación de 72 horas, luego se lava el café y una vez seco el sol queda con esta textura. Y el de la bolsa roja, que es una edición especial que nos sacamos todo el año, la fermentación varía entre los 12 a los 15 días. Y directamente se coloca con la miel y las semillas de cara al sol. Al momento de probar este café de la bolsa roja, las notas son miel, caramelo y cacao. Cuando ambos cafés son secados al sol, reciben el nombre de pergamino seco. Luego se pelan o se trillan y quedan verde o almendra, que es la manera de exportar el café. Se separa
lo que es el grano bueno, que se conoce como censo, y el grano malo se conoce como la pasilla, que es lo más malo. La mayoría del bueno lo que hacemos es que lo embarcamos y lo exportamos a los diferentes países, y ya cada uno de ellos decide qué tostión y qué molienda le favorece mejor al tipo de perfil que le estamos ofreciendo al consumidor. Ya entonces la idea de la prensa francesa es colocarle el agua despacio y en círculos. Así todas las partículas del café se van oxigenando de buena manera. Y como resultado final podemos explorar mejor el aroma, la acidez, los atributos que nos puede ofrecer una buena taza de café como esta. Entre más en círculos y despacio lo hagan, es mejor la extracción. En este lugar nosotros manejamos vino de café, cerveza de café, miel, polen. Hay esa pulpa de café. Gracias. ¿Y cómo se dice este café? ¿Tiene un nombre específico o no? Se llaman café americano o se llaman cafés especiales. Sí, claro. Un café especial que no necesita ni azúcar ni leche. ¿Tiene azúcar? No. This is a coffee from height. Okay, the height is really important for the taste of the coffee. This town where the coffee is, well, made by picked is called Andes, Antioquia. Okay, happen that the coffee has a process. I don't know if you know, Colombia is one of the first exports of coffee. Beside of that, the coffee is a fruit. Okay. They pick up the cherries, the most red ones, pass it through a machine like this, obviously bigger. They peel the cherries, and then came out a bean. That bean came out with their own honey, and then they dry those beans at the sun, and we have something like this. Then they peel these beans, and we have something like this. This is how Colombia exported coffee to each company and each country. Each company and each country decide their own roast and ground. The altitude gives the flavor of the coffee, but also the cherries. Реално вътре, блесио, реално вътре няма нито захар, нито мляко, и въпреки това има много специфичен вкус. Все едно има мляко, но по-плодово. Така се усеща. Like the flavor of each company is the roast. So many of the companies just burn the coffee. Many of the instant coffee is burnt coffee or what is left from the coffee that they just roast. So that's why you sometimes drink really bad coffee. Времето започна да става доста мъгливо, може би ще завали. Бирата ни хареса, кафето ни хареса, бирата повече, ако трябва да съм честен. Също така днес е понеделник, казаха ни, че днес е доста населено от към хора, защото вчера е било пълен ужас тук. Супер много хора и на всичко отгоре имаше и буря вчера. Не е имало къде да се скрият, било е страшна гъчканица, така че много се радвам, че сме дошли днес. Всъщност. И казаха ни, че вторник и сряда е още по-спокойно, така че ако идвате в Меделин, най-добре да посетите Комуна Трес във вторник или сряда. Иначе ще се блъскате. Бандеха паиса. Това нещо го ям всеки ден в последните няколко дена. Ой, спокойно, транкио. Ще вали, определено ще вали, което не е добре. Май ще трябва да си хващаме от нелегалния Uber, който все пак е най-сигурният начин да пътуваш, както ни съветват всички. Do you watch football? Do you watch football? My boyfriend. Your boyfriend, but you know. Why? I don't like it. Why? Which sport do you like? I watched it once, because he told me let's go to see the game, and I was like, okay. Which team? Atlético Nacional or no? Yes. Yeah? I don't like it. I don't understand not even a little bit of what they were doing. I just watch it for the Okay. Te puedas divertir con esta queen, es más bella que está aquí. Papamigata. You need to ask that to one
Окей. Сега трябва да питаме Хуан един много специален въпрос. Osiris wanted me to ask you a question because I asked her, but she didn't know the answer. Do you know Deди Янки, the singer? Yeah. What is the meaning of su vale mama papá mi gata prendeleno motores? Is there a meaning behind that, no? I know the meaning, but You know? Explain that. Явно е нещо много смешно. In this case, the motor is the vagina. Аха! Súbale el voltaje, súbale la gasolina para que prendan los motores. Dale trago para que prendan los motores. You need a gas for the motor to start. Don't drink because the drink from a woman is more easy for start honey. Ah, wow, I should stop singing this on the streets. Yeah. I didn't know. Виждате ли? Деди Янки какви ги пее. Вау, майка мила. Вау. На къде отиваш, Миши? Къде е? Значи хората ни обясниха, че всъщност е имало доста по-влиятелни хора от Пабло тук, в Меделин. Просто Пабло е най-известният, защото той е имал най-силна жажда за власт. Искал да бъде пък министър, пък президент и затова станал и най-известен. Нещо като марката на Колумбия и Меделин в частност. И така също ги попитахме какво мислят за сериала Наркос, тъй като всички сме чували за него или сме го гледали. И казаха, че 90% от него е абсолютна измислица. И всички потвърждават това тук. Също така това беше първият път, който ние платихме за тур. Платихме по $10 на човек, но си заслужаваше. И как мислиш? Ами да, всъщност аз съм супер доволна, понеже в началото на деня буквално дори нямахме представа какво е Комуна Трес, не знаехме къде отиваме, не знаехме как да стигнем до тук и като стигнем дали сме тук изобщо, нямахме представа. И това момиче беше супер сладко, което ни разказа всичко за историята на квартала, така че понякога си заслужава всъщност да вземете тур, за да разберете повече, ако няма някой местен, който да ви обясни естествено. Да, момичето се казваше Озирис, беше кръста на египетския бог. И да, това е от нас. Следващата ни спирка е Санта Марта, най-хубавата част, както казва, в Колумбия, на Карибско море, северната част на страната. След 2 дена отиваме там. Така че да, приготвяме се за море. Ще се видим на плажа. Хайде, чао!